В света на GTA Online хаосът, той си е направо стандарт. Обаче има някои предизвикателства, които надскачат дори това. Те се превръщат в истински легенди. Мисии, които тестват границите на уменията, на търпението, а понякога и на здравият разум. Днес ще разгледаме точно една такава легенда – битката за Pillbox North. Всичко започва с ето тази фраза, която те удря право в лицето, още от описанието на мисията. Когато самият автор на едно предизвикателство си признае, че се мъчи с него, тогава става ясно, че не си имаме работа с нещо обикновено. Това е историята на една мисия, която е на ръба на невъзможното. Добре, нека първо да си изясним за какво точно говорим. Какво по дяволите превръща тази битка в такава легенда? В същността си това не е някоя официална мисия от Rockstar. Не, това е творение на общността, родено от въображението на един единствен играч – Лениандър. Мисия за оцеляване изцяло в рамките на GTA Online. Първоначално целите изглеждат доста ясни, нали? Влиза се в една оградена зона, оцелява се срещу вълни от врагове и се използват ресурсите на картата разумно. Звучи като всяка друга мисия за оцеляване, нали така? Не точно. И точно тогава всичко се променя. Настъпва един съдбоносен ден, който превръща това вече трудно предизвикателство в абсолютен кошмар. Запомнете тази дата – 11 август 2025 година. Това е денят, в който битката в Pillbox North се превръща от просто трудна в легендарно трудна. Промяната не е просто някаква малка корекция, а тотална трансформация. Вълните се отвояват, а трудността, тя скача от трудно до хардкор на ниво мазохизъм. Нека да видим тези числа малко по-отблизо. Ето това всъщност илюстрира перфектно основния проблем. Броят на вражеските вълни просто се удвоява от 10 на 20. Това означава двойно повече врагове, двойно повече време под напрежение и, разбира се, двойно по-голям шанс за провал. Преди апдейта, общото мнение е било, че мисията е сериозно предизвикателство. Изисквала е умения, да, но е била напълно постижима. А след това описанието става хардкор на ниво мазохизъм. Това вече не звучи като оценка, а по-скоро като директно предупреждение. Мисията се превръща от тест за умения в тест за чиста, неподправена издържливост. Но кой стои за тази, нека си го кажем, брутална промяна? Дали това е някакъв гениален замисъл или просто чиста лудост? Нека да чуем какво мисли самият архитект на този хаос. Човекът зад всичко това е Лениандър, създател на съдържание, който е известен и с други проекти в гейминг общността. Явно просто обича да създава уникални преживявания. И тук историята става наистина интересна. В пълно противоречие с етикета мазохизъм, самият Лениандър твърди, че мисията всъщност не е чак толкова разочароваща. Което повдига въпроса, ако целта не е просто да се накажат играчите, тогава какво е необходимо, за да бъде победено това чудовище? Според Лениандър, успехът не се крие в безкрайното преиграване, а в една комбинация от умения – координация, спортсменство и светкавични рефлекси. Той я вижда като върховния тест за наистина добрите играчи. Добре, след като чухме различните гледни точки, нека да преминем към практическата част. Ако някой все пак реши да опита това, ето ги и официалните съвети как да се подходи. Но преди това, още едно предупреждение. Дори в официалните правила се признава, че разочарованието е почти гарантирано. Това е предизвикателство, което в никакъв случай не трябва да се подценява. В крайна сметка всичко се свежда до подготовка. Има 3 златни правила. Играчите да влизат напълно заредени, да използват абсолютно всичко от околната среда и да не прахосват нищичко. Всяка грешка, всеки пропилян ресурс може да се окаже фатален. И всичко това ни води до същината на въпроса. От едната страна имаме създателя, който описва мисията като не чак толкова разочароваща. От другата страна обаче са официалните правила, които я наричат хардкор на ниво мазохизъм.
В крайна сметка въпросът остава да виси във въздуха. Дали битката в северната зона на Пилбокс е най-добрият измерител на геймърските способности, който изисква перфектна координация и умения? Или е просто брутално, почти нечестно изпитание, създадено за чисто наказание? Отговорът изглежда зависи от това, кого питате.